Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Вицепремиерът Каракачанов заяви днес, че не иска да се въвеждат нови критерии за Република Македония, но има много ясни изисквания от съществуването на Европейския съюз, според които всяка страна кандидат преди да започне преговори, трябва да изчистила проблемите със своите съседи. Очаква се първата официална визита на Зоран Заев като премиер на новото правителство на Северна Македония да бъде през ноември и темата за Гоце Делчев да бъде обсъдена включително с българския министър-председател. Европейската комисия представи своите виждания за решаване на мигрантската криза на континента. Ще разберете кои са новите мерки, които предлага институцията. И още, специалистът по Хизбула, доктор Матю Левит, показа своята карта за дейността на организацията и влиянието ѝ по света. Ще говорим и за България. Това след минути. Сега вижте по-важното от различни точки на света до този момент. Нов седмичен рекорд на заразени с COVID-19 по света. Регистрирани са повече от 2 милиона нови случая. В Съединените щати от заразата са починали над 200 хиляди души. В Мадрид стотици полицаи следят за спазване на строгите ограничения за движение, за да се противодейства на разпространението на болестта. Беларуският президент Александър Лукашенко положи клетва за 6-ти мандат на тайна церемония, проведена без предварително съобщение. На събитието в Двореца на независимостта в Минск присъстваха няколко стотин души от висши кръгове на управлението. На президентските избори, проведени на 9 август, Лукашенко спечели с резултат над 80%. Вотът беше последван от антиправителствени протести, които продължават и досега. Близо 400 кита загинаха в плечините на австралийското крайбрежие. Трети ден продължават усилията на океанолози, рибари и доброволци за спасяването на едрите бозайници. Две големи групи китове продължават да бедстват. Не е ясно какво точно е накарало китовете да се отклонят в опасна близост до брега и да заседнат в пясъците. Европейската комисия представи днес нови правила за миграцията и убежището, с които се надява да накара държавите членки солидарно да споделят отговорността за мигрантите в Европейския съюз, но приносът на всяка страна ще се определя много по-гъвково. Правилата на Брюксел включват няколко важни момента. Нова гранична процедура с предварителен задължителен скрининг, който обхваща идентифицирането на всички мигранти, които преминават външните граници на Европейския съюз, проверка на здравословното им състояние, снемане на отпечатъци и регистрацията им в обща база данни. Предвижда се да се решава по-бързо дали кандидатът има право на убежище или трябва да бъде върнат в страната, от която идва. Второ, споделяне на отговорността и солидарността между държавите. Всяка държава членка без изключение ще трябва да действа солидарно в справянето с миграцията, но Еврокомисията предлага гъвкава система за това. Държавите, които не искат да приемат мигранти, могат да спонсорират връщането на тези, които нямат право на престой в Европа. Механизмът за солидарност между държавите ще включва различни сценарии на действие – при спасителни операции, при кризи и при засилен бежански натиск към някоя страна. И трето, ще се създаде по-ефективна правна рамка, по-силна роля на Европейската гранична и брегова охрана и ще има позиция координатор на Европейския съюз за миграцията. Предложението на комисията се основава на различните географски особености, възможности и избори на страните членки, но също взема предвид това, че натискът по границите е различен. Резултатът е нов баланс между отговорност и солидарност. Въпросът не е дали страните членки трябва да проявят солидарност и да дадат своя принос, а как да го направят. Мория е ярък пример за това, че трябва да намерим трайни решения за миграцията. И всички заедно трябва да се включим. И топ събитието в международния новинарски поток. Руският опозиционен лидер Алексей Навални е изписан от германската болница Шарите. Той се лекува в продължение на 32 дни от предполагаемо отравяне с новичок. Най-големият критик на Кремъл разказа за дните, които е прекарал на легло, както и какво му предстои до пълното възстановяване, обобщава Джанан Дорал. Първият път, когато се видях в огледалото след 24 дни в реанимация. 16 от тях в кома. Видях персонаж от Властелина на пръстените. И това не беше елф. Бях ужасно разстроен.
Мислех, че никога няма да бъда изписан. Но лекарите продължиха да правят своето чудо. Ето, че след 32 дни решиха, че е по-добре да бъда на домашно лечение. Ура! Неврологът ми препоръча да чета много, да пиша в социалните мрежи и да играя игри. Дано от болницата ми предпишат рецепта за PS5. Първите думи на Алексей Навални след изписването му от болницата. Най-яростният критик на Владимир Путин разказва, че дрехите са му големи. Не може да хваща нищо с лявата си ръка. Още не е увладял и писането с химикал. Но и че е оптимист за своето възстановяване, което по думите на лекарите му е възможност много рехабилитация да бъде пълно. От болница Шарите съобщиха, че Навални е в достатъчно добро състояние, за да бъде изписан. Твърде рано е да се отхвърлят дългосрочните последици за здравето му. Не се съобщава къде ще продължи лечението, но се твърди, че блогърът иска да се върне в Русия. В дните след като излезе от кома, опозиционерът често правеше публикации в социалните мрежи. Намери време дори да се обясни в любов на съпругата си Юлия, с която в дните, в които беше в кома, е трябвало да празнува 20-та годишнина от сватбата си. А на твърденията, че е възможно сам да се отровил, отвърна с ирония. Владимир Путин е казал на френския си колега: Навални може сам да е взел отровата. Хубава версия, заслужаваща най-внимателно проучване. Сварил съм си новичок в кухнята. Тихичко съм отпил от бутилчица в самолета. Изпаднал съм в кома. А преди това съм се уговорил с жената, приятели и колеги, че ако Министерството на здравеопазването настоява да ме откарат в Германия, в никакъв случай да не позволява това да се случи. Да умра в болницата в Омск и да се окажа в омската морга, където да установят като причина за смъртта, поживя си достатъчно. Ето я крайната цел на моя хитър план. Но Путин ме надхитри. Не минават такива. В крайна сметка, като глупак съм прекарал 18 дни в кома, но така и не съм постигнал своето. Провокацията не успя. Разследването на случая Навални продължава. Русия настоява Германия и Франция да ѝ предоставят пълната информация около твърденията си, че 44-годишният блогър е отровен с новичок. Кремъл продължава да отрича да е замесен в инцидента с най-големия критик на властта. И към специалната ни тема. Дейността на Хизбула в последните дни отново е в фокуса на световните медии, след като въоръжен склад на групировката се взриви в Южен Ливан. У нас интерес предизвикаха осъдителните присъди за двама извършители на бомбения атентат в Бургас преди 9 години. В обвинителния такт никъде не се споменава шиитската групировка, но политици и анализатори правят връзка между терористичния акт и Хизбула. Сред тях е и доктор Матю Левит от Института за изследване на Близкия изток в Вашингтон. Той разработи специална интерактивна карта за дейността на групировката по света и наскоро я представи онлайн по покана на Института за изследване на демокрацията у нас, както и в специално интервю за Светът и ние. Сега го слушаме. Разговаряме с доктор Матю Левит за неговата карта на дейността на Хизбула. Доктор Левит, разкажете ни от кога работите по картата и каква информация представя тя? Благодаря ви за поканата за участие в предаването. Информацията в картата беше събрана преди появата на самата карта. Всичко започна с изследвания за моята книга. Те ми отнеха около 9 години, от 2004 година. Книгата беше публикувана през 2013. Изследванията ми включваха и посещения в България, както и много други места по света. Беше ми предложено да представя резултатите по-интерактивно, по-достъпно, да предоставя на учени и академични кръгове, правителствени служители, законоприлагащи органи, разузнавателни служби с достъп до документи. Този проект продължи около 3 години. Като последната година и половина беше особено интензивна. Това отнема доста време и не сме приключили. Проектът е в процес на развитие и продължаваме да добавяме статии, документи, видеоклипове, снимки и други. Така че ще търпи развитие във времето. Разбирам, че задълбочено работите по темата. Бихте ни ли разказал как е представена България на тази карта? България заема интересно място на картата. Хизбула извършва дейност по целия свят. Най-ярък пример е, разбира се, атентата на летището в Бургас, България. Но това не е единствен случай. Преди няколко години българския парламент публикува доклад с опасения, че Хизбула участва в международна организирана престъпност, трафик на наркотици и други дейности в България. Разбира се, България е критичен кръстопът. Има интересна информация за моделите на придвижване на атентаторите от Бургас и други техни действия.
Някои от тях не са свързани с Хизбула, някои са свързани с Иран. Пример за това е иранското наблюдение на синагогата в София. Има редица дейности, свързани с България. Някои от тях са разкрити не при разследване в България, а при разследвания в Западна Европа или Съединените щати. Например, Съединените щати арестува жена, която е висш отговорник по логистиката в Хизбула. Тя не осъзнава, че говори с агент под прикритие. Мисли, че говори с представител на американската организирана престъпност. Затова се хвали, че може да пере пари в Европа, да пренася наркотици, оръжия. Сред множеството места в Европа, които тя посочва като място, където Хизбула може да извършва това, е и България. Кои други региони трябва да наблюдаваме, за да имаме цялостна картина? Може би Ливан, Газа, споменахте Съединените щати. Главното заключение от картата е, че Хизбула действа по целия свят. Ще сгрешим, ако се концентрираме само върху Ливан, където е базирана организацията. Там тя е ангажирана не само във военни, но и политически и социални действия. Картата се опитва да покаже, че тези дейности са глобални. Може би е учудващо колко мащабни са операциите и в Европа, Африка, Северна и Южна Америка, Югоизточна Азия, Персийския залив. Тя е изключително активна по цял свят по отношение на използването на оперативни лица, бизнесмени, симпатизанти, хора, които финансират организацията или перат пари за нея, или участват в трафик, предоставят оръжия и други. Да погледнем колко активна е Хизбула в момента. Има ли вероятност тези дейности да се повлияят от наскоро сключеното споразумение между Израел и Обединените арабски емирства? Мирните сделки между Израел и Обединените арабски емирства, както и кралство Бахрейн, са много положително явление. За организация като Хизбула, която се противопоставя на съществуването на Израел и е срещу какъвто и да е мир с Израел, това е негативен обрат. Самите споразумения няма да попречат на Хизбула да навреди на страната. Може да имат обратен ефект. За съжаление на Хизбула и в по-широк смисъл на патрона на Хизбула Иран, те отразяват факта, че Израел и други държави си сътрудничат срещу спонсорирания от Иран тероризъм. Трябва да се очаква, че това ще продължи в бъдеще. В момента има силен натиск срещу Хизбула заради корупционни и политически скандали в Ливан. Взривовете в Бейрут, трагедията там и последвалите пожари, които се случват всяка седмица, излагат на показ факта, че Хизбула съхранява оръжия в цивилни зони, но разкриват и корумпираната политическа система в Иран, която Съединените щати, Франция и други се опитват да променят. Благодаря, доктор Левит, за интересната и полезна информация. Ще следим вашата работа. И поглед наблизо към северната ни съседка. Там идващата неделя ще се проведат местни избори. Румънците ще гласуват за 3000 кметове, 41 председатели на окръжни съвети, над 13 000 членове на окръжни съвети и 40 000 членове на местни съвети. Разбира се, един от най-важните избори е този на кмет на столицата Букурещ. Тук на снимката виждате и някои от кандидатите. Предизборната кампания започна официално на 28 август. Какви са нагласите отвъд Дунавската ни граница, провериха на място Роман Цушков и Николай Лазаров. В Букурещ не се усеща особено предизборната атмосфера, макар че кампанията започна в края на август. Също като нас, повечето румънци искат промени и са критично настроени. Не очаквам никакви хубави промени, само говорят. Очаквам да вдигнат данъците и таксите. Живея наблизо, а няма къде да паркирам колата си. Плащал съм глоби за неправилно спиране. Това, което е направено от досегашния кмет на Букурещ, е едно нищо. Искам кмет, който е загрижен за хората. Искам мир, спокойствие и развитие за хората. Искам да има детски градини. Нужно е политиците да се разбират, да се обединят около важните неща. Искам тези избори да спечелят тези, които са с народа. Мисля, че досегашният кмет на Букурещ, Габриела Фиря, заслужава да остане заедно с някои кметове на райони, които са вършили работа. Румънското общество също залага на младите хора за бъдещето на страната.
Йоана Абасяка е само на 25 години, но е активна политически. Вице-президент на младежката организация на Либералния съюз Спасете Румъния. Младите румънци искат промени. Специално в Букурещ има два големи проблема. Единият е с паркирането. Няма места. Нужни са нови пространства. А другият е замърсяването. Младите румънци искат зелена Румъния. Надявам се те да са активни на тези избори, както беше на последните два вота. Сабин Драголин е преподавател в университета Петре Андрей в Яш. Според него главните цели на тези местни избори са отвъд тях. Тези избори са важни, защото през 2016 година социал-демократическата партия, която управляваше до миналата година, успя да получи 2/3 от кметските места. Със своята мрежа от влияние на местно ниво, тя може да влияе и на национално ниво. Залогът на тези избори е дали тази мрежа и това влияние ще бъдат съхранени. Това е важно, защото само след 3 месеца са парламентарните избори. Това е истинската битка за властта в Румъния. Има още нещо важно. Дали социал-демократическата партия ще остане голяма партия или ще се свие до формация от средно значение в румънската политика. Румънските социал-демократи имат голямо влияние във властта. Те са нещо като смес от ГЕРБ и БСП в България. Управляващата Румъния национал-либерална партия пък е член на Европейската народна партия, в която членува ГЕРБ. Доктор Мария Чернат е преподавател по комуникации и връзки с обществеността в университета Тито Майореско и в Националната школа по политически и административни науки. Тези избори са сблъсък на различни десни течения. От една страна имаме партия като национално-либералната, която е консервативна. От друга имаме партията Съюз Спасете Румъния, която се съюзи с партията Плюс, член на семейството на европейските либерали. От трета страна е социал-демократическата партия, която се обявява за лява, но и в икономически и в културен план поддържа десни политики. Например, в културен план тя поддържаше референдум, чрез който да дефинира семейството само като съюз между мъж и жена, отхвърляйки алтернативите. В икономически план пък, чрез бившия си финансов министър, поиска да се елиминира минималната работна заплата, при положение, че 60% от румънците работят на минимална заплата. Компроматните войни и ударите под кръста, разбира се, не са чужди и тук. Имаше един интересен скандал. Млади активисти на консервативната социал-демократическа партия се облякоха като хомосексуалисти, според крайните представи за тях, като изписаха върху тях името на младата либерална партия Съюз Спасете Румъния. Те преминаха през букурешкия квартал Волонтари, в който кметът е от социал-демократическата партия. Разбира се, повечето жители реагираха остро. Ето това е компромат и подигравка. Най-важна в местните избори, разбира се, е надпреварата за Букурещ. Любопитен момент е, че бившият кмет на столицата и бивш президент на страната Траян Басеску, който сега е евродепутат, се включва в борбата за кметското място с основаната от него партия Народно движение, която ще се яви самостоятелно на изборите. Както разбрахме, основните очаквания на румънците от предстоящите местни избори са като тези на българите. Благоустройство, екология, по-добър живот. Местните избори тук обаче имат една особеност. Те ще бъдат и подготовка за предстоящите парламентарни избори през декември. И не е чудно именно тази особеност да наделее в предстоящите политически борби. И на финала нещо любопитно. Крадци посегнаха на Джеймс Бонд. Британската полиция отправи нов призив за откриване на свидетели, след като 5 оръжия, използвани като реквизит във филма за агент 007, бяха присвоени с взлом в предградия на Лондон. Едно от оръжията, пистолет, включен във филма «Не умирай днес», беше открит в полето близо до Енфилд. Останалите 4 обаче се издирват. Ексклузивният реквизит е бил подготвен да участва в национална изложба и собственикът му е много разстроен от загубата, а полицията продължава да търси усърдно. Ако знаете нещо, убедете се, вероятно има и награда. С това ви казвам. Довиждане до утре. Гледайте ни във Facebook и в YouTube. Сега останете с Мариана Векилска и България в 60 минути.